Карим Рашид, дизайнерът провокатор. Той е загадъчен и леко ексцентричен, но много достъпен и земен. Рядка и много ценна комбинация за човек на изкуството. Визията му загатва за нещо непокорно и същевременно изискано. Неговите смели естетически опити успешно прекрачват граници и записват името му в историята на дизайна. Добре замисленото композиционно изграждане е критерий за хармоничност, логично разположение и единство на съставните компоненти. То не е просто избор на подходящ визуален език, но и начин за изразяване същността на продукта, неговото предназначение и функция. Дизайнерът смята, че красивите неща с добро качество трябва да бъдат достъпни за всички, а не само за елита. Неговото житейско кредо е «Живеем, това значи да създаваме». А неговото мото в живота е «Тук и сега, това е всичко, което имаме». Точните и ясни форми действат успокояващо. Всичко е идеално подредено, няма преграда пред погледа, цветовете са хармонични. Може би само някой акцент провокира по-специално внимание. Цветовете са великолепен инструмент и те създават изключителна и силна емоция. Ако искаме да се възползваме от емоциите, които те създават, ние трябва да направим един наистина цветен свят. Не се страхувайте от цветовете, казва той. Бъдете смели, когато става въпрос за килими, плотове, стени, интериор. По този начин ви изразявате себе си. Карим Рашид винаги представя красиви и уникални форми във всеки свой проект, експериментирайки с нови материали, от които проистичат и специфичните за неговия стил, органично формообразуване и жизнено утвърждаващи цветови решения. Аз съм известен като принцът на пластмасата, споделя Карим Рашид. Често, дори прекалено използвам този материал в проектите си. Той има прекрасни свойства – здрав, гъвкав и удобен е. А новите технологии могат да придадат на пластмасата чувствени, органични форми, които досега не са съществували. Sometimes it's part of the beginning of the process, like I was mentioning earlier. It's part of the beauty, the performance, the form, the function. It's all at once.